И дойде време да говорим и за така наречените тъмни сили и за това, което начака за бъдеще в следващите 15 години, което най-вероятно най-силно интересува хората. Както има правомерни богове, за които говорихме от ангели до серафими, и тези богове са така наречените от добрите богове, които правилно са си изминали азовите степени на еволюция, така има и изостанали същества, тъмни богове да ги наречем, които не са изминали правилно азовата си степен, когато е трябвало да изминат съответния еон. Те са три вида такива противоборстващи на човека същества, луциферически, ариманически, азорически ги наричат. Луциферическите един вид изостанали ангели, не справили са ангели. Ариманическите са не справили са архангели, а азорическите най-мощните тъмни духове са не справили се азури, не справили се духове на личността или архаи. Наричат ги още азури. Човечеството, изкушението му дойде от Луцифер, който един вид минава изостанал ангел. А сега предстои среща с един от изостаналите архангели. Аз имам по-специално мнение, разбира се, за ранга на това същество, но тук няма да занимавам по-широка публика с това нещо, тъй като то предстои и тепърва ще ни се разкриват още неща. Крайно важни. 3000 години преди Христа в знатен китайски род се инкарнира Луцифер. Съществото Луцифер, но тази инкарнация не е била в смисъла на това, което Христос направи в Исус, е била доста по-духовна. Луцифер играе ролята на същество, което кара човека да се откъсне от духовния свят и да се индивидуализира. Това е правомерно. Ние трябваше да се индивидуализираме. Когато Луцифер в този знатен китайски род се инкарнира тогава, използваме този термин инкарнира, той луциферизира цялата древна мъдрост, т.е. насочи я към индивидуализация за човека и по този начин се луциферизира цялата източна мъдрост. Днешната източна мъдрост е отглас от онази мъдрост луциферизирана и затова тя е неправомерна, неточна, неадекватна на времето. Последиците от онази инкарнация на Луцифер там на изток, в Китай, и до днес ги има в източната духовност, източния път. При 2000 години се инкарнира Христос. А сега предстои инкарнацията на друго същество. Когато в Библията се говори за дявол и сатана, това са две коренно противоположни същества. Дяволът е Луцифер, а сатаната е Ариман. Или в древно-персийските предания Анграмайна. Ариман. Луцифер е този, който те тласка към духовност, но егоцентрична духовност. Ариман те тласка към земното. Ариман е бога на материята, бога на смъртта. Предстои неговата инкарнация. Какво е това същество и какво ще последва за човечеството с неговото идване? Твърдя, аз го твърдя само, че със съда, в който ще влезе антихриста, сатаната или антихриста, Ариман, е роден на 11 август 1999 година по време на слънчевото затъмнение. Голямото слънчево затъмнение, вероятно си го спомнят хората. Това същество, тогава се роди неговия съсъд, който е продукт на обработка от тъмните сили на специални родителски двойки, продължение на 4-5 века, за да може този съсъд човек, така е, че човек с всичките му органи, да поеме това същество да се всели в него. Това космично същество на злото, Ариман, сатаната. Не случайно и в Библията и в свещени писания се говори за края на времената, които са именно сега края на времената, в които предстои най-голямото препятствие на човечеството. Ако при инкарнацията на Луцифер само отделни най-висши посветени разбраха, че Луцифер е бил на земята и какви последици ще има това за човечеството. А когато дойде Христос, никой не разбра какво става. Това си беше чисто дело на боговете и лично на Христос. То сега, след този изминат път на еволюция, на самосъзнание на човека, всеки е длъжен да разбира кой е Ариман и какво идва с него. За мога да се подготвим за тази среща. Ариман е същество с колосална сила,
което за сведение на нашите зрители и слушатели притежава способности, ако не му се попречи, дори да измени траекторията на една планета от Слънчевата система. Ай, представете си, как даден човек може да се изправи срещу такова същество. Човек, без да е посветенето от най-виш ранг. Ариман владее всички тези технологии, които днес човечеството безумно работи с тях, са под неговия контрол. Той ги владее и чрез хората си подготвя своето идване, вселяването в това човешко тяло. За сега не знам кой от човеците е предложил себе си, своя аз, своята душа, за да приеме това същество с колосална черна мощ. Това не го знаем. Бен Садо го знаем, когато слезе, той все пак е от човешка еволюция, макар и по-специална, че съсъда, който го прие Петър Дънов, е природения Борис Покръстител. Затова всеки, който говори срещу Борис Покръстител, трябва да има в предвид този факт и факта на това, че един от груповия водач на цялото славянство Елохима през Бенесадно съобщи, че Борис Покръстител е най-великият дух цялото славянство, което го е имало. Но нека да се върнем на Ариман. Когато говорим, че Библията се говори, че Христос ще дойде на облаците, това значи със етерно тяло на астрален план и говорихме вече за второто му пришествие. Ариман ще имитира, за сега тези неща не ги знаем твърдо, само подозираме как ще стане. Те първо ще се разкриват. Това са изключителни тайни. Ариман с тези холограми, които в момента ни ги демонстрират и само показват какво владеят разни сили, окултни ложи, вероятно ще бъде прожектиран на цялото небе, като идването на Христос. Цялото човечество, включително всички християни, ще кажат, ето, идва Христос, това е второто му пришествие. И ще тръгна след него. Той ще прави огромни чудеса. Той ще може да възкресява мъртви. Ще го демонстрира. Може би фалшиво възкресение ще е, но той ще го демонстрира. Вие знаете фокусничеството, илюзионизма, до какви мащаби достигна, че човека се чуди на този свят ли е, очите му виждат ли, не виждат ли, да ходи на очен лекар. Ариман ще направи така, че цялото човечество да го последва. До тогава, в следващите десетина години, така ще бъде разтърсен света, че ще се разклатят самите основи на битието. Хората ще настане огромен глад. Войни от всякъде и по всякакъв повод. Всеки срещу всеки. Всеки срещу всеки. Злото ще придобие такива размери, че няма просто да бъде обективно обосновано. Тоест, защо го правиш това зло, бе? Не знам. Просто заради самото зло. Това ще се случва. Това, което го гледаме като джихадисти сега, взривявани и така нататък, са само началните стъпки към това зло, което предстои. Ще изчезнат всякакви разлики между, в хората между дявол и ангел. Кой е дявол, кой е ангел. Злото ще бъде възхвалявано в фантастични размери. Ариман ще му бъде предоставена цялата власт на земята. Политическа, икономическа, военна, медийна, всякаква. Натам се върви към свръхцентрализация. Свръхцентрализация. Затова говорят за свръхправителство, световно правителство, за да му се поднесе света на типсия. Знаете, че всеки човек, когато изпадне в отчаяние, защото му се разклащат всички основи, семейни, родови, социални, икономически, всичко, народности, всичко. Търси някаква силна ръка да го спаси. Ариман ще ги прилъжи, последвайте ме мене, аз съм Христос, ще им демонстрира чудеса. Технологични чудеса. И хората ще тръгнат след него. На земята ще има изключително малко хора, една шепа буквално, които ще разберат, че този не е за онзи, който се представя. И те ще му се опълчат. За целта трябва да имат могъщи сили познавателни, могъщи сили на космична любов, за да могат да излязат на среща му. И тъй като това ще бъде единственото слизане в човешко тяло на тази космична същност, черна, тъмна, от тъмната страна, на практика това ще бъде единствената възможност тази тъмна личност да бъде впрегната на работа за добро. Злото на работа за добро. Представете ли си какви могъщи морални сили християнски трябва да притежава дадения посветен християнски, за да накара тази космична сила да служи на Христос, а не да бъде антихриста. За да се случи, синтеза между двата импулса
е истинският азов фарватер, по който трябва да се води човек, за да добие тези могъщи духовни сили. Естествено, ние сами няма да се справим с Антихриста. Трябва да заангажираме на наша страна Архангел Михаил, трябва да заангажираме на наша страна много могъщи духовни сили отгоре, включително и Елохими, за да може да се изправят те срещу Антихриста. Защото, когато той е на земята, ще активира и луциферическите, и ериманическите, и азорическите същества. Тези изостанали армии от същества духовни, които притежават колосална мощ. Срещу тях ще трябва да застават духовни същества. Това, което предлагам, е начина, по който всеки човек да се обърне по правилния начин към духовния свят и да ангажира вниманието на тези богове, те да се справят с Ариман и с неговото воинство. Ние няма с какво да воюваме иначе. Той ще владее всички външни средства. Е, това е то, идването на Антихриста, и тогава ще се случи следното нещо. Един път Луцифер, който е лявото, представителя на лявото, революционното, фебрилното, дойде преди 5000 години. После дойде Христос, който е посредата на везната, има винаги една опорна точка, а от другата, от дясната страна, е Ариман. И това е формата на днешният глобализъм. Той е ляв и десен. Или луциферическия, или ариманическия глобализъм. Когато се тръгне в едната страна много надалеко, тогава неминуемо следва обратното връщане към другата форма на глобализъм. Но тези и двете са две форми на една монета с две лица. Истинското, което е като растеж в човека, азовия растеж, е по средата, и всъщност Христос работи с тези две зли сили, с тези две тъмни сили, за да може човека, като балансира между двете и трансформира злото в добро, да израства по вертикала като аз. Това е смисъла на практика на нашето развитие и смисъла на злото. То е, за да го има азовото ни израстване. Азовото израстване е в Христос. Сега ни предстои именно този челен сблъсък с Антихриста, и то на земен план. И това е най-великото препятствие, което ще е пред човечеството. Ще бъде активирано всичко възможно, всички фактори на тази умираща цивилизация, за да бъде замаглено съзнанието на човека, да може да му се бъде отстранен, даже ако може и аза, нишия аз, и да остане без самосъзнание и да се свлече на някаква междинна форма на съзнание между животното и човека. Е, тогава човекът става абсолютна играчка, свободна на тъмните сили, и тогава наистина никаква подготовка за среща с Антихриста няма, което ще бъде с много сериозни последици за по-нататъчния ход на еволюцията. Защо? От това как ще се справим с Антихриста сега, в следващите 15 години, ще зависи целият бъдещ ход на човешката еволюция за напред. Следователно, апелирам, вече почна ми пада гласа, защото 5 часа сигурно приказвам, но апелирам най-грамовно, стил Йоан Кръстител, ей, сменете си формата на съзнание, защото иначе губим бъдещето си. Ще минаваме през огромни мъки, които можем част от тях да си спестим в бъдеще, ако доброволно изминем пътя за трансформация в формата на съзнание. Как се променя тази форма? Има много лекции по въпроса, илюстрирано включително и с схеми, включително и през мене си съм го представил как става тая работа. Това е крайно важно. Мога да кажа, това е съдбовното предизвикателство пред човека днес. Как да си промени формата на съзнание? Не дали да мислиш като социалист или демократ и тем подобни измишлени. Всичкото това е все във формата на това предметното съзнание, от тази отражателната форма, мъртвото мислене. Всичкото това са идеологии, в които няма живо мислене, и те не са духовност. Идеологите не са духовност. Сега в България предстоят избори, и някои бяха доволни, че са се завърнали идеологиите. Идеологиите са продукт на мършата и си остават мърша. В тях няма живот. Аз ви казвам на къде се върви и как се стига всъщност до живот. Промяната започва през съзнанието, и то води до тотална промяна в човека. И на ниво чувство, и на ниво воля, и на ниво тяло, и на ниво душа. Цялостно. Защото човекът е цялостен. Стига толкова за това.